Нашите панели са по-скъпи от останалите на пазара и да, има защо. Най-важното нещо при нашите панели е, че те се огъват. Това е тестът, който разделя качеството от евтиния продукт. Ако панелът не се огъва и се чупи като сух клон, значи е направен от евтин материал и няма да издържи дълго. Нашите са трислойни, сертифицирани директно от Саудитска Арабия и произведени със смес от PVC смола, калциев карбонат на прах и саудитски нефт. Точно тази комбинация дава плътност, устойчивост и гъвкавост. Нещо, което масовите турски и китайски панели просто нямат. Там визията е почти същата, но качеството вътре е кухо. При нас визията е премиум, а изработката реално на ниво. Ако търсите нещо евтино, пазара е пълен. Ако искате панели, които няма да се разпаднат след монтажа, вече знаете към кого да се обърнете.